Близо 300 души блокираха днес границата на България с Турция на пункта Капитан Андреево. Протестните действия бяха организирани от представители на политическата формация. Блокадата е знак на съпротива срещу така наречения изборен туризъм. Заедно със свои симпатизанти от политическата формация застават срещу намесата на Турция във вътрешната политика на България. Това поне завихате там. Точно до 10 часа протестиращите направиха жива верига и не допуснаха навлизането на автомобили и автобуси от южната ни съседка към България. Още миналият месец патриотите се бяха инициирали, че ще се стигне до тези действия, всъщност, които са днес факт. В 11 часа за кратко блокадата бе вдигната за леки коли, които се бяха насъбрали, но автобусите не се пропускаха. На Капитан Андреево днес имаше и засилено полицейско присъствие, но до проблеми не се стигна. От патриотите съобщиха, че все пак са пуснали по закона уведомление за мирни протести. Има ли яснота кога ще бъде пуснато движението? Все още продължаваше протеста. Общо взето няма да спрат с подобни действия, така поне заявиха там. Добре, много благодарим за тази... На другите пунктове, на Лесово и Малко Търново, също трябваше да има хора днес. Очакваха се повече от 300 души, колкото бяха на Капитан Андреево.